мача е 2-4 пункта, така че белите със сигурност ще искат да печелят, а в този момент главният рефер Петър Кузев даде началото на е легнал зад стената, за да се блокира евентуален удар по земя, за да може стената да скочи. Ето го удар на Йон Бакеро, много опасно топката срещна мрежата от външната страна обаче, двата отбора. Добре завъртя топката Йон Бакеро, не мръдна пък Родриго Ачинели. Сега любопитно са се подредили всички играчи на домакините. Те са вътре в вратарското наказателно поле, около Николай Кръстев. Остро центриран, именно там е насочена топката и това е гол. 1-0 в полза на Берое. А гол майсторе Лучано Скуадроне с глава. По-добрата игра на гостите в началните минути на двубоя. Тук това перфектно центриране от Жорди Говея, право на главата на Лучано Скуадроне. И той трябва да кажем, че изигра майсторски тази ситуация. Добре обърна топката в далечния гол на Николай Кръстев. Нямаше как да реагира вратарят на Славия. Йон Бакеро сега има свободно пространство пред испанеца. Вече е в наказателното поле. Йон Бакеро пробва много интересен удар от нестандартна позиция. Техничният халф е наказан с нещо. Бой каза ги получи червен картон при загубата от Черно море. Но със сигурност неговите нестандартни действия в центъра на терена щяха да са от полза на Славия. Сега Галин Иванов се пребори за топката. Галин Иванов продължава да владее. Пада на тревата Галин Иванов. Няма нарушение. Възможност за по-бързи действия от страна на домакините. Енцо Еспиноса към Вини Триполе. Добра намеса на Велко Еленкович. Тя усеиха с успокои играта, като върна по-назад към Скуадроне. Сега Франко Рамос отново усеиха с пасата към Ласо. Един Ласо, подаване към Майк Севайос, удар на Майк Севайос и резултатът е 2-0 в полза на Берое. Смъртоносно нападение на домакините, които с няколко паса буквално разрязаха. Ето го паса тук към насеиха с към Един Ласо. Той добре видя своя съотборник в наказателното поле Майк Севайос, който беше оставен непокрит. Сега най-големият въпрос тук е дали колумбиеца Едуин Ласо не бе зад последния защитник на Славия. Ето при този пас. Поне всички 100%-ови положения пред Родриго Ачинели. Нещо повече. Ето тези контратаки на Берое са много опасни. Сега Вини Триболе остана под топката. Густаво Каскардо центрира в наказателното поле и резултатът е 3-0. Майк Севайл с второ попадение. Само в рамките на няколко минути можем да кажем, че беройци решават всичко в тази среща. Ето го първото центриране Еспиноса. Вини Триболе остана под топката. Густаво Каскардо се ориентира най-бързо. Стигна до нея и с едно докосване я прати отново в наказателното поле. А там Майк Севайлс беше оставен напълно непокрит. Нито един от централните бранители на Славия не застана до испанския. В бой едно е сигурно Берой, че ще играят с изключително голямо спокойствие и ще правят ето такива контратаки. Отново Каскардо, този път към Вини Триболе, удар на Вини Триболе. Тук истински късмет за... Здравейте, отново от Стара Загора. Точно се включваме за първия съдийски сигнал за вторите 45 минути на Петър Кузев. Берой води на Славия с 3-0. Опасно сега за отбора на Славия. Удар и греда и след това невероятен пропуск. Тук белите бяха изключително близо до това да, след като Ертан Тумбак добре влезе в наказателното поле, след това много хитро сви топката към Галин Иванов. Негови удар срещна гредата, а след това на празна врата Йон Бакеро не успя да порази целта. А ако тук бяха отбелязали, със сигурност двубоя щеше да бъде много-много по-интересен, но може би първото положение, в което белите успяха да си подадат топката на по-бърза скорост, да измислят нещо по-интересно и веднага се получи. Венци Керчев, сега един от появилите се преди малко. Емил Стоев подаде към Галин Иванов. Галин Иванов спрян от Сейхъс. Въпреки това Галин Иванов си върна топката, удар на Галин Иванов. Опит в близкия ъгъл. Еродос към Венци Керчев.
Той по-наляво към Денислав Александров, който добре центрира и намери Галин Иванов. Но отново мерникът на гостите изневерява. През първата част пробваха удари от подобно положение. Двамата не оцелиха вратата. Да видим сега Тони Тасев. Дали ще се справи по-добре. Със сигурност доста по-добър удар на Тони Тасев. А минималното добавено време на двобоя ще бъде 3 минути. Денислав Александров сега комбинира с Галин Иванов. Удар на Галин Иванов. И тази топка отново не е във вратата. Родриго Ачинели. Иначе добре развиха тази атака. Денислав Александров комбинира с Галин Иванов. Ударът обаче на капитана на гостите рикошира в кръка.